за да им бъде сладък живота, така както е сладък този мед. Първо с мед, първо да ги подсладим. Мило семейство, знайте, че след всеки проблем или всяка трудност идват и сладките моменти. Сега ще ги подсладим малко, за да знаят, че живота е голямо предизвикателство. Сълзи в очите на нашата прекрасна булка, но те са от радост. Така, много благодарим на свекървата, обаче кума така е загледал тая пита. 2 дни не е ял горкия. От 3-ти клас не е ял. От 3-ти клас не е ял. Нека да ги подсладим и нашите кумове. Страхотно се справя нашата свекърва. И на малкия кум, на кум младши. Куме, така е. Жените винаги имат предимство. И на вас ви пожелавам животът ви да е много сладък. Така както е сладък медът, бъдете много работливи, както са били работливи и пчеличките са видели този сладък мед. Сега е поред и на вашата първа сватбена здравица. Тя се пие до дъно, мило семейство. Който изпие, само момент, да не бързаме да отваряме шампанското, само момент да кажа нещо. Който изпие първи чашата със своето пенливо вино, той ще командва вкъщи. Така, хората казват, че ако шампанското гръмне, първата ви рожба ще е мъжка. Чакай малко. Я дай това шампанско. Свекъра тук да дойде при нас, да видим каква заявка ще даде за първа рожба. Той казва разплативо, това означава, че май иска да е мъжко. Чу се, мъжко ще е. Чакаме мъжка рожба. Но от името на оркестъра, от мое име, ви пожелавам един отбор юнаци, поне колкото оркестъра. 8 човека сме днеска. Вдигнете на здравица за вашата любов. За вашата любов да е така изкряща, както това пенливо вино. На здраве на кумовете, на здраве на вас, младо семейство. И всички наблюдаваме кой ще си изпие първи шампанското. Куме, казахме до дъно. Тук ми се обаждат, подчушват ми, че вече имаме началник. Това със сигурност е Тони. Куме, чакай малко. Не ти хареса виното ли? На кума не му хареса виното. Първата чаша не ти хареса. Дайте да му налеем още малко на кума, че не му хареса първата чаша. Още мъничко ще му налеем на кума. Куме, на здраве, пиеш само за любовта на семейство Николови. На здраве, куме, до дъно. Това е кумска глътка. Куме, хареса ли ти сега? Как ти се стори това пенливо вино, изкрящо? Пак ми горчи. Пак ти горчи. На тебе малко началото ти горчи. Ама на кого му горчи, мило семейство и всички викаме горчи, но нека да посладим виното на кума. Така на дума страшна целука. Куме, доволен ли си от целувката на младите? Сега ще разберем. И ако служете още малко на кума. Сега казва, ще разберете. Ами казваме отново на здраве на кума. Здраве на всички! Само и камерата да те види как пиеш вино. Тая камера. На здраве, куме. Сега как ти се стори? Не е добре, не. Добре ли е, не е ли добре? Това вино не е бардаресто. Горчи. Горчи. Куме. Така ме мами семейство, покажете на тия хора каква голяма и страстна любов имате. Не е бардаресто, каза кума. Обаче ми се струва на кума
мъчи, още му горчи. Куме, вие с комата май имате малко повече опит. Айде малко да посветим и твоето пенливо вино. Айде покажете на тия горе, на младото семейство, как се прави. Страхотни кумове, страхотни. Добре се справите. Като за хора имаш и малко повече опит от семейство.